царя и управляващите са забранили да се празнува 43-та година 3 март, за да не се прави връзка с Съветския съюз, с руския народ и така нататък. Тогава Бонс, Ремс правят акция и пада прострелян от куршум тук на шосето. Полиция. Поканихме човек, който е пряк очевидец на тези събития. Ела, да кажеш кратко ясно няколко думи. И ако дойдат през това време и тези, защото от Берковица, от земляческото дружество ще се включат. Кажи сега, силно, че не се чува. Има ли близки този човек? От присъстващите няма. Тук сме представители на антифашистския съюз и на БСП. Кнежа, той е от град Кнежа. Чакаме до Иво. Здравей. Имаш думата. Другари, другарки и другари, аз съм на 92 години и съм участник в тая акция, която проведе нелегалния Ремс и нелегалния Бонс за честване на 3 март, освобождението на България. И тогава, както и сега, 3 март не беше в симпатиите на управляващите, тогава фашисти, и наследниците им сега, сегашните, също са техни наследници, преки наследници, кръвни наследници. И затова беше полулегално, трябваше да се дигне трибуна тук. На нас ни по линия на градски комитет на Ремс, аз тогава бех ученик в Трета мъжка гимназия. И тогава казахме не секретар, а отговорник. Отговорник на петите класове на Трета мъжка гимназия. В петите класове имахме 12 души ремсисти. На тези 12 души аз им съобщих, че трябва. Не си спомням само дали беше преди обед или след обед тук да се движиме по улица Цар Освободител, на Царя, тогава се казва, не наричахме Царя. Тук имаше Старгало. Младежите се... Старгало значи, че млади хора се движат, момичета, момчета, нагоре, после се връщат надолу, е такова беше. И да бъдем готови, когато се дигне трибуна, веднага да се отзовеме там, нали, и да подкрепим и трибуната, и говорящите, и т.н. Обаче всичко това не може да стане. Защото аз се движих тогава с една ремсиска, която я познавах от една сбирка на нашите ремсиси от нашата гимназия с ремсистките от 4-та девическа гимназия. Тогава беха разделени. Нямаше, както е сега, момичета и момчета, гимназиите беха мъжки и девически. И от една сбирка съм я запомнил физиономията и видях я и с нея тръгнахме заедно. Изведнъж почна да се стреля. Вероятно във въздух още почна да се стреля. И аз веднага, точно там имаше Кестини, където се движат колите, беха там няколко плотна, не е, сега е едно плотно май. И залегнахме зад това съм запомнил, че е Кестен, защото там зад Кестена. Марин Боев, разбира се, че не съм го познал, ние тогава не си знаехме ни имената, нищо не си знаехме. Даже имах малко по-късно излезе разпореждане да си измислиме псевдоними. Така че и до сега тая
тая ремсиска, тая девойка, не, от тогава не съм я и виждал. Така стана, какво стана с нея, не знам. Живота не раздели. И почна да се стреля, залегнахме. Марин Боев е оттам, от някъде дойде, към университет. Да. И хората всичките, младежи всички, които беха там, поне клекнаха. Той тичаше. Тичаше и просто... А се стреля. Стреляха. Стреляха и конни стражари издържаваше. Имаше жандармери, имаше цивилни полицаи. Е там некъде едни такиви циментови билбордове, или как се казва сега? Рекламни. Аз видях един... Цилиндри. Видях един полицай, който вероятно той го... Той го... Защото уния другите стреляха отгоре по-високо. И просто му димеше това пистолет. И Марин Боен, както ти ще се падна на очи, така падна. И кръвта му взе да шорти от гърба. На около 15-20 метра от нас падна. Той вероятно е искал да пресече, да се пресече, и тук това беше градина. И тогава беше градина. И тук да избяга. Некакви камионетки дорог, черни и такива дълги, няколко, и почнаха да арестуват. Ние с това момиче се измъкнахме. Измъкнахме се. Сега да не ми разправям подробности. Бехме се оговорили, какво ще говорим, ако не заловат. Това не е важно какво е, що е. И така стана, че от 3 март, вместо да го честваме освобождението на България, стана така, че загина един патриот, един комунист, защото ние всички бехме комунисти. Ние бехме нелегални, все едно на комсомолци. Нелегални комсомолци всъщност. Това беше Ремс, това беше Бонс. И какво друго може да се очаква и сега от наследниците на тези фашисти и на наследниците на червената буржуазия, които предадаха България, предадаха социализма, предадаха всичко. Сега се пишат някакви социалисти. Ти сега тук ще ни обиди всички, защото сме социалисти. Море, айде. Ти ще ни обиди всички, защото ние сме социалисти. Аз говоря за... Ето за... Елит, да. Елит. Не, айде, за вашето Станишев. Море, айде, прекъсвам. Той срам и позор, бе. Как дай. Може той се прекръща... Сега сме се събрали по друг повод. Той се прекръща с турците, бе. Той... Разбрах ти, разбирам ти болката, въпросът е, че... Извинявам се, ако се ме разбрали. Превратно сте ме разбрали. Не съм искал тука... да обиждам никого. Аз ви благодаря, че ето вие. Вие сте съзнателни хора и сте дошли тук да почитете. Докато същите тея социалисти в кавички се отказаха от миналото на комунистическата партия. Които са тук са е ли позор? Социалисти и дължиме и към тях уважение, че дойдоха. Не съм от това. Сега, значи тук през годините на социализма, по-натам беше, имаше първо един паметник с плоча метална и до нея имаше един друг постамент, на който пише тук ще се изгради паметник на студентите антифашисти. После приправянето на булеварда и метрото беше преместена по-насам и имаше и едно козле. През годините бронзово козле, което е изчезнало в вид на целия грабеж, който се извърши. Когато се е строяло метрото, знаете, това цялото беше отдолу е тунела, разкопано е до там,
Японците, предполагам, са свалили и двете неща и са ги съхранявали. После им се губят следите и на плочата, и на козлето. Писах писма до кмет, до замкмет, главен архитект, шеф на метро, наш член в борда на метрото и така нататък. Търсиха я две години, не можаха да намерят. И се наложи да я възстановим. Български антифашистски съюз, БСП, район Искър, Кольо Белалов лично помогна, защото това е много тежко да се сложи. И сега се опитваме да облагородим, да се насъдат и цветя във ъгълчето, заедно с зелени системи, да се запази. Някакъв, когато почна да чисти с камък долна втората петолъчка и беше намацал буквите с нещо, бяха по-белички, за да не може да се виждат, като минават младежите да се виждат. Но въпрос на всички, които минаваме от тук, които знаеме вече за това паметник, е да го съхраним. Аз сега ви благодаря още един път, че дойдохте, да ви честита и националния празник днес, 3 март. Всъщност, за забраната на 3 март е била, срещу забраната на 3 март е била и тази акция на Ремси Бонс. Той се оказва, че от Верховица, по-късно ще дойдат и от Верховското земляческо дружество, тук е Дотор Богьон. От Кнежа, извинявай, от Кнежа. Ще дойдат от дружеството от Кнежа по-късно, че има други мероприятия. Така че ви предлагам да поднесем сега цветя и да се поклоним на героя, който е... Преди при изчукването бяха толкова бели.
Като освен 3 март си уважават и техния съграждани и ми е много радостно да дам думата на професор Назърски да ни каже той някакво. Ами, първо честит празник на всички. Ние, нашето землячество, от създаването на този паметен знак, който беше пред университета, почитахме паметта на нашия съграждани при Боев ежегодно. След това, знаете, по причина строителството на метростанцията, този паметен беше демонтиран и той стои сега в парка там, зад Капитолия, къщата. Но така или иначе, аз искам да кажа няколко думи за личността на Марин Боев. Марин Боев е бил балансист, човек с леви убеждения, който в днешния ден, 3 март, Бонс е организирал акция, която да даде друг облик на паметната дата 3 март. И тогава полицията е била тази, която е разгонила групата на бонсистите. Той е по някакъв начин тръгнал да бяга, доколкото аз знам, и е прострелян по най-лошия начин и след това е загинал. В Кнежа преди промените имаше техникум от селскостопански, който носи неговото име. Главната улица на град Кнежа е също Марин Боев и в момента е така. Не, и ние тачим паметта на този антифашист, който... И пред тях също. Да, и пред тях също. Има и бюст паметник. Бюст паметник има пред тях. Точно така. Така че искам да сведем за минута мълчание по повод гибелта на Марин Боев. Трябва да благодарим на антифашистския съюз, че все пак е направил един добър опит да възстанови този паметник. Ще направим и още една стъпка да възстанови на автентичния. Щом този го сложим автентичен, така ще бъде още по-добре. Ами, трябва да сме много внимателни. В центъра системно са махнати почти всички наши антифашистки паметници на съпротивително движение. Се оказва парадокс. София, аз съм общински съветник в София. Парадокс е, че имаме много метростанции, улици, булеварди на една част от българската история. Примерно до 9 септември. Мария Луизи, нали, Малино и така нататък и така нататък. Цар Борис III. А се оказва, че една важна част от историята на София, а именно антифашистската борба и строителството на социализма липсва. Просто системно и целенасочено да не се споменава, да се изтрие от паметта на поколението, което не е, не е правилно. Не може да се примирим с това нещо, защото излиза, че България е имала период, примерно с Батенберг, с Борис, а не е имал период, с, примерно с Георги Димитров, с Дорис Благоев и така нататък. Има изключения. Примерно Георги Кирков, както е, пазара вече не носи името Георги Кирков, но има паметник там. Морената пред биологическия факултет на загиналите е горе-долу в центъра. Почета с и Марин Боев и всички други антифашистки Софийски университет е махната и изличена там. Такова нещо не е имало. Борби в университета не е имало, нали, за демокрация, за социализъм, за срещу фашизма. И тук също на тия централни места, тук дори се искат, знаете, има решение за махане на паметника на съветската армия.
градината вече не е парк на свободата, е Борисова градина, тук е Княжеска градина. Тоест всичко, така да се каже, преди 9 септември се възстановява в пълен обем и нищо в следващия период. Има една комисия, която примерно на опита да се възстанови там Христо Михайлов на Вардар и на имал паметник свалене. Когато примерно искаме да се възстанови на Христо Михайлов и на други загинали антифашисти, се набляга. Не, примерно са комунисти, а в случая на антифашисти, решението на комисията от 10 специалисти, от ваши колеги, от Художествена академия, от другите казват, не може да се издигат паметници, не подкрепя предложението. Не може да се подкрепя издигането на паметници, които разделят обществото. Значи борбата срещу фашизма е аксиома за целия Европейски съюз. В някои държави е забранено дори разпространяването, нали, и на свастики, и на литература и така нататък. Тоест там обществата са на мнение, че по това нещо не може да има различно мнение. То просто е престъпление. При нас се оказва, че антифашизма ще раздели обществото. Ерго, ние сме си профашисти. При нас е обратно. Ние сме профашистско общество и ако има антифашизъм, ще ни раздели. По-добре да ни не разделя си с един профашизъм. Блокираха ни тая плоча. Много парадоксален е случая, знаете, в градинката на Кристал, там където е главата на Стефан Стамбов, имаше плоча на загинал антифашист, мисля, че на Харлан Пянчев. Харлан Пянчев, който мисля, че 20 някаква година като депутат. Това е по време на 25-та година. Има плоча. Махате при строителството на метрото, пишеме писмо с генерал Мечков да се възстанови и когато тъкмо мислиме, че сме прикарали тогава Фандъкова, нали, до стената, защо вече втора-трета година е откраднал и изчезнал и няма възстановява, тя намира едно старо решение на Чулев, където по списък 30 такива плочи са махнати. Някои са по-незначителни. Примерно, в този дом имаше печатница нелегална на БКП. Той с камиони ги събира като тия плочи. Но примерно там е убит депутат в центъра. Ако видите и на табелката на Стамбулийски на булеварда, какво е описанието и на другите какво е описанието, ще се фанете за главата. Значи излиза, че Стамбулийски е спорна личност, отрицателен герой, който дори не знам дали пише, че е убит по времето на това, че е бил министър-председател. Докато за другите, нали, са им препрани автобиографиите, не са спорни личности, са им написани само крилатите фрази. Тоест битката е жестока. За бъдещето и за настоящето и за миналото. Той самия Лукът не иска да каже, че е фашист, да. И се позволява и марша. Официално не, но... Официално се забранява, но се охранява и се толерира. Изключително ние, като излезахме с декларация в СОС срещу марш, четири други съветни от различни партии говореха какъв велик герой национален е Луков и как ние сме застинали в историята, в времето и така нататък. Така че тук трябва да сме внимателни тази гледна точка. Там поискахме да се измени плочата, Фандъкова намери такова решение. Аз мисля, че това едва ли има. Да, но ако пък случайно има и ни го извади, че е повод да не. Сега как намерихме оптимумно за възстановяване, то ние бяхме намерили друго, ще го смени. Няма проблем. Но какво? Пиша писмо на зам. Кмета Крусов, кмета Фандъкова до Тратоя. Уважаеми господа и дами, възстановете изчезналите при строителството, след строителството на метрото, бронзово козле и плоча на Марин Боев. И те почват търсене, една-две години ги търсят. Видяхме ги някъде, къде бяха японците с скрили фирмата, те ги стопанисваха така, така, онака, като включително скулптура, нали, на козлето казва, че има дубликат, но той си иска пари. Иска един път за материала и втори път за... Когато те не го намериха толкова време, реших, уведомявайки, че в наредбата се оказва, че има ясни правила, нова плоча, ако поставяш, ако преместваш нещо и така нататък, но няма думата и технология за възстановяване. Считам, че щом общината не може да се справи да възстанови, аз като съветник с подкрепата на фашистски съюз, мои другари, една нощ между 4-5 сутринта, дойдохме с една баничарка, и отпратим благодарност на много дни. Които, че благодарение на енергията на много свои хора, се е възстановява плочите. И сега искам да изпълняваме на